Предаването Младите на Добруджа се реализира съвместно с Общински консултативен съвет по въпросите за младежта към кмета на община град Добрич. Здравейте, скъпи зрители и слушатели! Вие отново сте с Младите на Добруджа. В днешният епизод ще ви представя Благовеста Нечева. През тази година тя завърши бакалавърската си степен в Националната художествена академия с профил книга, илюстрация и печатна графика и от малка има интерес към изобразителното изкуство. Днес тя е тук да разкаже за нейната страст. Също така, преди няколко месеца взе участие и провели се в художествената галерия Добрич, пленер, хартия, същност и намеса. Здравей! Здравей! Много се радвам да бъда тук. Би ли се представила накратко? Да, казвам се Благовеста Нечева и от много малка се занимавам с изкуство. Мисля, че още от първите дни на детската ми градина, където мисля, че всеки ден рисувах по няколко часа и точно това чувство, което тогава изпитах за тази радост, която всъщност изкуството носи за мен, че аз искам да продължа да следвам това и не мисля, че направих грешка, поне за себе си. Много различни школи вече след това, след години съм участвала в младежки център Добрич, свързан с дигитални изкуства и с изобразителни изкуства, които са на ръка рисувания, дигитални с компютри и с таблети. Благодарение на много мои преподаватели, които са ми подпомогнали да стигна този момент, някои хора са Олга Иванова, Светла Симеонова, Диан Косадинов и много се радвам за тях. Аз съм завършила езикова гимназия Гео Милев с първи английски и немски и по време на гимназията съм ходила на различни турнири по английски за дебати, за оратория, дуо, проза. Това са на Bulgarian Eastern Speech Tournament, където те допълнително пък развиха друг мой интерес, свързан с езиците, но най-голямата ми страст беше изкуството, така че по време на гимназията ми аз ходих и на частни уроци, които да могат да ме подготвят при преподавател Нетко Нетко, който сега е директор на Художествената академия в Добрич. И за щастие и с големи мои усилия аз бях приета в Националната художествена академия в София през 2020 година със специалност книга, илюстрация и печатна графика и втора специалност избираема теория и практика на художественото образование. През тези 4 години през много неща преминах и се сблъсках. И мога да кажа, че материята, с която, в която навлязах в книгата, беше голяма радост за мен. Защото аз до този момент, аз знаех, че исках да продължа с рисуване, но не знаех как точно това би се развило. И когато разбрах на различните консултации, които съм ходила в филиала на Академията в Бургас и в София, които съм посещавала, разбрах, че тази специалност много ще ми подпомогне. Завърших тази година Академията с бакалавърска степен и изключително много се радвам до този момент, който съм стигнала. Имаш доста успехи като ученичка в доста конкурси и състезания. Би ли споделила някой от тях? Да, много се радвам, че тази година имах възможност да участвам и да бъда наградена в един конкурс в Сливен, международен студентски конкурс на Йордан Радичков, в който бях наградена първа награда. Също така имах възможност тази година да направя корица на издателство Колибри на Мида на Марта Джидо от поредицата Европа. И също така тази година през месец септември взех участие в пленер на хартията всъщност и намеса в град Добрич, което беше много хубаво преживяване. Неочаквано и мисля, че ме промени по така много интересни начини и се развих и като художник. През всички тези години, не само във всичките участия, които аз съм имала, но и целият мой опит, защото смятам, че човек трябва да се предизвиква, да опитва нови неща и да се впуска в конкурси и събития, където може би го е страх малко, но пък не знае какви хубави резултати могат да имат последствия да му донесат. А иначе мога да разкажа малко и за все пак другите неща, през които съм минала в академията. Самата специалност, където изучавахме илюстрацията, пространството на книгата,
беше много интересно поле за развитие. Все пак, нека да разкажем малко повече за какво правя, за самите илюстрации, които аз обикнах и се надявам да мога да продължа да се занимавам с това. Вече самите задачи, през които ни прекараха семестриални, бяха изключително разнообразни. Като почнем от книги, които са свързани с класическата литература на Шекспир, до книги, които са свързани с детската литература на Радиард Киплинг. И ние по много различни начини трябваше да проучим за време, за самия стил, кой би отивал като подход, като излъчване, защото това е много важно в работата на един илюстратор, да бъде запознат с текста, който той илюстрира. И по какъв начин самата илюстрация може да служи на текста, да подпомогне и да служи все пак на книгата. И също нещо много интересно, през което ни дадаха като задачи да се сблъскваме, беше и ние да изградим наш шрифт, където ние трябваше да научим и спецификите на шрифта. Мисля, че много хора не се замислят всъщност целият този труд и взискателност, който отива в правенето на различни книги. Дори има и шрифтове, които специално са разработени за по-лесно четене или пък чрез други модулации и модификации на самите букви да постигнат друг ефект. Втората специалност, която аз имах, теория и практика на художественото образование, беше нещо, което реших да запиша, защото беше свързано с педагогиката. И аз смятам, че това би било много полезно за мене. И да се сблъсквам не само с създаването на илюстрации, но пък да мога да се надградя или пък още повече как би помогнало изкуството на хората. Защото в четвъртата ми година имах избираема специалност арт-терапия, която там говореха за различните начини и творене, което служи като терапия на човек и как всъщност това може да служи като нещо много освобождаващо и много подпомагащо за развитието на един. Иначе аз мога и да разкажа за моята дипломна защита. Аз принципно съм заинтересована от терапията и психологията в изкуството и как това пък всъщност посредством илюстрациите може да се изрази. Самите теми, които аз избрах да илюстрирам и да направя тези две мои книги, са свързани с страховете и тяхното преодоляване. Тази книга, едната, е с нестандартна форма, която е като хармоника, отваря се, но има изкачащи механизми, които при четене, някои капаци, които се дърпат или пък неща, които излизат като поп-ъп механизми, и за да може да е по-интерактивна самата история на читателя. И съм го представила чрез едно момиче, което нейните страхове я спират. Може би някои хора дори казват, че така намират прилики и с Бене в нея. Но все пак може би да е минава и през мене и се отразява по такъв начин. Та това момиче преминава през всичките тези страхове в различни форми. И защото тази книга, която съм направила, тя има и две корици, от другата страна, обратното на страха пък е силата. Силата, с която ние преодоляваме своите страхове. И как тя в крайна сметка успява да опитоми тези страхове и да може да ги носи като един спомен и нещо, от което тя няма да го забрави. А другата книга, която направих, стигна ми времето някакси, може би чрез целият този стрес от дали ще успея, това всъщност ми изигра плюс и можа да направя за липсите и тяхното преодоляване пък в друга такава терапевтична книжка, където читателя може да пише, когато чете същевременно самия текст и той да запълни липсите, които той има нужда. Когато илюстрираш, имаш ли пълната свобода да твориш или се водиш по някакви правила? Ами, хубаво е един художник да има свободата, която той иска, но мисля, че си има и своите ограничения. Както казах, зависимост от какъв текст илюстрирам и по какво се водя, да е в тези рамки, да е в това време. Но си позволявам да разчупя пък някои рамки, които могат да бъдат разчупени. Зависимост от някакво изкривяване на перспективата, различни характеристики и
модификации на образите по един забавен начин, по такъв дори леко и карикатурен на някои моменти, за да може да се постигне пък тази свобода, на който всеки един художник иска да постигне. Защото ако един човек се вдърви, някакси се свие на едно място и се парализира от всички тези начини, по които той иска непременно нещо да изглежда или по такъв начин, неговата свобода се изцяло изчезва. И при художниците е важно тази игра, която е тази чиста импровизация, където той, ако може да овладее това, мисля, че резултатите могат да бъдат изключителни. Да си илюстратор, плод на години труд ли е, или по-скоро, както се казва, се раждаш с това умение? Смятам, че е много повече труд, отколкото талант. Знам, че има много спорове, свързани с това дали човек е по-успешен, когато е талантлив или пък когато полага усилия, но според мен е дори един талантлив човек, ако го има това нещо в себе си и не го развива, той няма да стигне далеч. Така че мисля, че работата и постоянството много повече ще помогнат на един човек да се развие, отколкото иначе. Сега е време за нашата игра с Блиц въпроси, след което ще продължим с интервюто. Блиц въпроси. Как би описала себе си с три думи? Себе си с три думи бих описала като търсеща, творяща и любознателна. С какво започваш своето ежедневие? Започвам ежедневието си, като отида до завесите и отворя, за да мога да влезе слънчева светлина. Кой е първият ти съзнателен спомен? Мисля, че бях много малка, още когато бях проходила и се сещам, че апартаментът отсреща беше отворен да се посещава, но беше толкова бял и светъл. И аз помня всички тези високи бели стени и тавани, където баща ме чакаше от другата страна да им подаде някаква играчка, мисля. За какво си мислиш, когато погледнеш в огледалото? Мисля си, че човека, който ме гледа отсреща, може много повече да се надгради и той го прави, но пък и да не забравя това, което е постигнал до момента. От какво се страхуваш най-много? Мисля, че се страхувам да спра да се развивам, да спра да се движа и да бъда в застой. С кого би се сменила за един ден и защо? Не мога да се сетя за конкретен човек, но може би с някой, който е доста коренно различен на мен, за да мога да преживея нещата, които и той преживява и трудностите, през които той преминава. Кой е любимият цитат? Сещам се за цитата на Уилям Шекспир, който гласи, че светът е сцена и всички хора са артисти. Кога и къде е направена тази снимка? Тази снимка е направена на моята дипломна защита, където аз защитавах два мои проекта за алтернативна пространствена книга, свързани с страховете и липсите и как могат те да се преодолеят. Блиц въпроси. Като човек, занимаващ се с изработка на дизайн на книги, според теб, младите имат ли интерес към четенето? Мисля, че тази тенденция, слава Богу, започва да набира позитивна насока и смятам, че тази тенденция се развива, младите хора четат и още повече, когато виждаме колко много нови книги с свеж дизайн и илюстрации излизат на пазара. Така че със сигурност дизайна и илюстрациите могат да подсилят интереса на младите. Предполагам, ти обичаш да четеш. Кои са ти любимите автори? О да, обичам да чета, обичам и аудиокниги също да слушам, но повече към фантастиката се куня, като автори като Нил Гейман, Рей Брадбъри, и дори и също така и български автори, които не са свързани с фантастиката, но пак много актуални, Георги Господинов и много други, които не са толкова известни, като например книгата, която слушам сега е на Стефан Нахманович, където той разказва за ролята на импровизацията в живота и в изкуството и за свободната игра.
Има ли някой автор, на който много би искал да илюстрираш новото произведение? Не съм се замисляла като за нови автори, защото сега имате първа много автори, които излизат с възможност илюстрациите да станат много добри и то е именно как самия илюстратор ще интерпретира този текст. Но може би пък бих искала да илюстрирам, ако имам възможност, една литература, която е по-класическа, която е доста по-известна, за Алиса в Страната до чудесата на Луис Карол. Така че ще видим някой ден. Има ли бъдеще тази професия в България? Със сигурност има. Не знам който е ходил и който има възможност за различните панери на книгата, особено в София, но и страната, знае колко много щандове и шатри се отварят с изключително богат избор на книги. Така че има със сигурност бъдеще в България за илюстрацията. От дете се занимаваше с бойни спортове, доколкото знам. Защо именно този тип спорт? На какво те научи? Научи ме на много неща. Едно от първите неща е дисциплината. Другото нещо, което ме научи, е да мога да оценя другите култури. Много ми харесаха бойните изкуства, защото това и култивира в мен сила, възможност за движение и развитие и колкото и също да е озадачаващо в един боен спорт, също има човек свобода и да се развива. А години по-късно, където аз освен на айкидо и карате, съм тренирала и капоейра, където това не е толкова популярен спорт, то даже се водят бразилски бойни танци, които те са пренесени от Африка към Бразилия. И там самата култура, с която пък се сблъсках, ме накара много повече да оценя това, че човек, ако наистина реши да разшири своите хоризонти, много неща той ще се научи и погледа му към живота ще бъде различен и то по хубав начин. Какво следва от тук да напред в твоето бъдеще? Сега живот и здраве, магистратура в чужбина и искам да мога и да попътувам, защото не съм имала тази възможност преди. Както се казва, the world is your oyster и не мисля, че има еквивалент как да го преведа това, но живота е това, което ти направиш и човек има изключително възможности, ако поиска. Според теб, как се развива като цяло изкуството в България? Колкото хора има, така и толкова много таланти се съществуват. И особено и в изкуството, много млади творци всяка година продължават да създават и да се предизвикват не само и в художествените кръгове, но и музиканти, актьори, и за което аз съм изключително радостна. Така че смятам, че България има много талантливи хора, които се занимават с изкуство, които много неща могат да покажат, ако започнем и ние повече и да се интересуваме, да го виждаме това. България конкурентна ли е на останалите държави по света? Нещо много интересно мога да разкажа във връзка с това. Защото, особено и свързано с илюстрацията и като мой опит в академията, ние сме способни много. А самите ни илюстрации и илюстратори, които аз съм виждала, са много развити, особено те са и развити в рисуването, защото ние имаме и школите, които са свързани с академичното рисуване, което то пък се отразява в илюстрациите, които пък от другата част на Европа това не фигурира. И дори в моето обучение в академията аз не само съм учила илюстрация, книга и печатна графика, но и съм минала и през рисуване, през живопис, където те са могли да култивират в мен различни умения, които пък после аз да мога да ги използвам в моите илюстрации и да мога да пречупвам по един нито нарушаващ начин за окото и да може да изглежда тези деформации добре. Защото някои пък илюстрации, които са по-западно ориентирани, те могат да бъдат много експресивни, много брилянтни, но пък има едно осимпляване, което аз виждам, че се намира. И тук има неща, които не могат да бъдат заменени. Ако трябва с едно изречение да опишеш
какво искаш да разказваш със своите илюстрации, какво би било то? Истории за чистота и неща, които са свързани и излизат от честността на един човек. Много ти благодаря за това интервю. Надявам се все по-често да виждаме твои илюстрации в книгите. Надявам се на нашите зрители и слушатели също да им е харесало. Ако е така, може да ни последвате в Instagram, Facebook, TikTok и Spotify, където се пише Младежко студио. Чао и до скоро! Предаването Младите на Добруджа се реализира съвместно с Общински консултативен съвет по въпросите за младежта към кмета на община град Добрич.